Днес ще ви покажа как да си направите тези популярни букети с арабичен восък за молдове от сайта на Свещоландия. Необходим ви е восък, съответно молд, розов и зелен цвят съм избрала, аромат за свещи, фиксатор за фитил, фитил на метър и едно шило, с помощта на което ще пробия молда. Пробивам молда точно в центъра, като за по-лесно го обръщам наобратно, за да мога така да оцеля къде е този център. Шилото накрая има като кукичка, с която захващам от другата страна фитила и лесно мога да го изкарам от него. След като вече съм го направила, си взимам рапичния восък и розовата боя. Ще използвам една подложка силиконова, на нея лесно ми се залепва молда. Задължително си мерите с кантар восъка. Трябва да си измерите количеството восък, защото според грамовете восък си слагате боя и аромат. Боята може да я сложите веднага с восъка при разтапянето му, докато аромата е хубаво да се сложи на около 80 градуса след свалянето на восъка от водната баня. Сега започваме да мерим температурата на восъка. Тук виждаме, че тя е много висока, 81 градуса. Температурата на восъка, в случая на този, който използваме, за да го излеем, е около 54 градуса, даже 52. Задължително си нагрявате силиконовия молд с пистолет за горещ въздух предварително и чак тогава изливате восъка. Сега ще измерим и за зелената част, като слагаме боята отново предварително заедно с восъка да се разтопи и те отиват на водна баня. Междувременно тук сега ще видите кога всъщност трябва да сложите зелената част, за да не се смеси с розовата. Добавяме си количеството аромат и сега ще ви покажа, ето вижте как розовия цвят е хванал лека коричка, но не твърд. Коричката ще попречи на двата цвята да се смесят, но не се е втвърдил прекалено много, което пък щеше да попречи да се залепи зеленото за розовото и щеше да се отдели единия от другия цвят. Така, оставям я, аз горе-долу някъде 2 часа и половина я бях оставила и сега я вадя. Излезе лесно от молда, защото той е много разтеглив, освен че восъка е твърд и подходящ за молдове и самия молд беше много разтеглив. Но тук е много важно да ви кажа защо предпочитам арабичен восък за молдове. Разбира се, вие може да ползвате и соев, ако искате. Арабичният също е натурален, но дава един по-лъскав цвят. Не знам дали ще го видите на видео, но вижте какъв е лъскав. Разгледайте в Свещоландия, ако имате въпроси, аз съм насреща.